Платната на Алиса Торосян е с тая на особена енергия и ярък колорит. Те не предизвикват, а галят сетивата. Какво е различното в една юбилейна изложба от останалите? Тази е много отговорна изложба. В тази изложба аз много се постарях и част от картините са съвсем нови. Малките часове на нощта ставах да решувам с цел да избегна градския шум. И рисувах най-големите си, най-силните си картини на тази изложба. Всичко е ново почти. Има обаче и картини от преди 40 години. Акварелите ще ги видите. А тази картина я посветих на Арцак. Как населението не се принуди да напусне, как земята отново попива в кръв. Ето тази импулсивно така, тази импресия създадох със сълзи на очи. Алиса Торосян си спомня своите учители в живописта Здравко Недев и Павел Дочев, както и арменския художник Сакарян. Обаче имахме един възрастен художник от Армения, на когото аз забравих името. Силната акварелна техника той бе показа, много възрастен беше. Каза водата, водата е майката на всичкото, каза. Малко по-гъсто рисувах аз преди това акварела и той, тогава тези въздушните от него съм се научила. Изложбата е подредена на първи етаж в галерията и може да бъде видяна до 27 октомври.